Opa, tout cas ça. Tu vois, je vois. 20K. Il va né. Tu vois, je me. Ah, tu vois, un petit. D'ailleurs. Bah, moi, il y a que Greg Vetch, mec. Squat à casa brutal, man. Ще разгледам утре клипчета. И аз съм качил такова. Стим, ще ти пропустим. Тактики са, всичко както се трябва. Чай да извърна с къде падне. Е, чувам той ингейм, брат, че си ингейм. Да, извиняй, извиняй, защото от играта, от предната. Значи... Као или на Хатин? Е, пак. Какво? На Као, горе, е това. Или? Или на... Тук ще е чудо, брат. А? Къде? Да, е тъпок. Къде? Абе, стига, стига, тъпок е чудо. Пак. Няма ли там? Давай, давай, давай. Добре, айде. На кау ще е чудо. Давай, айде ще видам. Няма никой. Това че има това. Това е самото празно на джима. Айде скача от цяко. Има някакъв такова план. Има някакъв план. Я у тебя знаю кровь. На кровь чуть не мать. Как бы один нема, на двое кровь. Подписываю. А, да. Има левел 2. Жетка двойка искаш? Аз ще се взема от някъде, брат. Не се разхожда. Левел 3 има тук. Кво е това? Ранца? А, не. Не, аз се знах. Това, че аз имам... Аз съм спрос левел 2. Бах, че аз имам това ранца от някъде? Катка бъде намерил? Не. С лево едно си. Аз намерих лево двое. Лево две при мен има такова. Катка. Аз ще намерих. Кар.
чая да взимаш, ще го дам после. Взимай го игре. Аз не мога игра с тези карове. Ти обичаш автоматични повече? Да, аз ти скарвам, да. Чая го заредам, ама то няма ми опитка. Аз имам по две. Изключи се нещо. Оф, извиняй. Пак да скъм на бутона. Касата се е взел добре. Извиняй, чух, че О, от тук някъде наблюдо беше, брат. Това е гранат. Да. Моето оръжие не го ли видя някъде? Не. Не, но близо, ама екстендър имам за него. Дай ми. За твоето оръжие? Да. Ба, за какво цяло, че бати гадно? Ева. Ага, гадно, брат. Ти да, не? Thank you. Да. Със супер отвратително оръжие. Оптих някакъв физичек мъж? Не, човек. Имам само едно по две, нищо друго няма. Нито сайто, нищо. Към най-на всяка една, надолу минали? Да, там да, там са хво. Тя от кал трябва да ме отпред нас. Да. Кой е в тази къща взе? Кара без оптика. Живот имаш ли? Че аз имам 4. Да. Имам 2. Което оръжие още не виждам. Какво правим, ще ги чакаме ли те или? Той ги чакам, аз вълта преди. Ба. Пред тази. Да, да, дяк, дяк. Спалих един, а? Лихи, ба, честно. Ай, как ме стреснаха, човек, какво физ не е пак? Брат, сега си на скъл, твой мудък. Много сигурно се чуваш. Да, със сигурност. Как ме стреснаха, човек, направо ми стреснах Англия. Ете, те са в регранат, значи. Да, да. Другия къде губи? Някъде гръб, отпомена. Аха, видя го. QBU. Съм да игра кюбио. Четворка за кара, тройка за ти, тихо ще ли, тихо е, бъде пут. Има ли нещо? О, флер гънче, брат, ма няма патрони. Фу? Кво е това? А, флера ли? А, да. Да, патрони. Кюбо има тос кюба за. Друго има ли? Живот има, патрони. Сърпресъра, моли го за? Не, вземай, какво се фуми. Еми, идеално сме, брат. Че, да, аз съм готов. Аз го не ми трябва. Да. Чай само са хилна. Аз съм готов и аз. Смол граната е... Няма място. Бати, аз панам патрон за хибати. Това съм...
Znaczy... Tak, jak wiemy, tyle odbąd. Kurde, jak fakt. Trzeba samo do pulenu. Jest tyle dobra. Dam, majte. O, Dawid, jak da... W hambarasa strzelca. Gdzie są? W pory hangar. 340. Spory, gore ili to od nas? Dołowe, dołu to. Aha. Sam ci raz. Teraz stres na pompie. Czekaj, op, działuję. Ty strzelałeś. No cepy go, mogą mam żałos. Dobra, dziękuję. Ty strzelałeś, ale zrobić. Zwolę mam, brat, SKS. Tam. Trzeba chwilić smog, brat. Nie mam, nie mogę sobie puszczać. Nie, jeszcze na obiad tam. Jeszcze na obiad. Usreszcie. Kiedy to? Tam usrednio na składę, wiesz. Człowiek, kiedy grał się tu strzelę na składę? Nie mogę ci kawa grał, co to wiesz od drugiego Pokemon. Не останете. Напред си мерника като гледаш на някъде да ти е това. А брат, маркирах ти го, казах ти отстрани на склада. Няма. Като падна, като се вижда нагоре, не мога да ти маркирам на теб. Къде е бил? Аз ти го маркирах веднага къде. Ти викаш, нали го ударих 2-3 пъти, ти викаш видях. Видях го, че и навън, ама ляв, дясно. Иначе, сега ще пусна другата. Чай, че мами заби. Е, бати, да. Заби. Да. В смисъл, в игра са... Сига, в игра са, ама... Давай, майка и дай, бам, бъгава дай, отиш ти на мен много често. Ти бъде заби? Не, сега съм окей, съм... Съм ще заби. Дай, чакам се. Бъде си. Ама, че и при мен не ще да са такова, брат. Не мога го килна, трябва да ресерцирам компютър. Като се пусне... Точно до ста. Да, бързо. Да, охрейди. Да, се зарежда. Да, и бе карал тяна за толкова голямо прицел, не трябва да се кара. Ако бъде с автоматично бум-бум-бум, айде. Той един имаш кюби, защо не го звън? Що викам, че я пром кара, ама те си бати. Те си някакви добри бяха. А, добре бях. Че даже бяха с хак. А, да. И бяхме бати леймарите, те добре. Наша грешка, е цяло наша грешка. Не бяхме прикрити от никъде, дебним ги. В този ден са показа, има и шатка. Никъде там за тези дървета, що не се скри зад камънка, че? Пръща за тези дървета. Еми, защото... За какво някак аз спиш? Маграм. Какво прави днеска, бе? Днеска ходих да ритам, брат. Някакви такива работи. Ходих на крушунските водопади, на дръвташката в пещера. Е такива работи. Разходка е яко. Голяма обиколка. Какво беше? Суджуки ядох, после Сладоледи, Намси Хекко, само глупо цял ден. Много хубаво е. 22 градуса беше. Тук в София беше 24. Не, сега сутринта беше 22, сега после не знам колко е било. Нобе беше 22, после не знам. Ще е било по-топ. Не знам. Това сме да е по-топ. О, брат, не, сега е 24 в момента. Аз ми жига даже. Ай, в момента даже. Да. Той вкъщи е 24, ама отвънка едва ли 24? Да, може да се правя. Вкъщи е 12-13.
Kde jsi odrofan? На лакаве. Е, тук лакаве. Аз ще има много поискача от тях. Чуваш първи, май. Падам склад. Кача, първи няма лут. А, МК, а, кибо. Къща отсреща има някой. Поръжи, някой има? Майка му да е. Никой ли бе, пистолетя ли е майка ти да е мръсата? Свалиха ме дома в къща. Чупи се чупи, ма. А, трима бях. Двама в къща. Трима са един Акия. Двама в къща един Акия. Е, за тъй мраза тази игра, човек. Па, тъпа тази игра. Чай да видим някъде. Най-настрани трябва да се пуснем. Най-настрани. Ама за какво да бягаме цяла игра, брат? Абе, ще бягаме. И той това е. Това е близко, бе. Колко то? 4 на 4 км колко? 4 квадрата. Да, къде са в стени? Парадайс ще има хора. Ба, тук ще има ли хора на това сахме? На сахмето. Къде? Е, тук е долу. Е, чак до там са дропами ли, брат? Да, я знам. Сега? Чакай да говорим на кам право, той там ще има хора. На будки е пърскочат много. Ако искаш по тук, от началото скачам още отдолу. Как на камп Алфа. Не знам. Не знам. Не знам къде. Тука... Къде сме кино? Направим... Тука плажа. Добре. Това просто скачам тук. Един ма има. Един има сразу брат. Двама. Двама. Я в кашке. О, да, да.
Сега се съм спокопши. Бяха му. Мема взех. Взели оръжие? Взех калашина. Бас, кой се плекаш в тази игра? Аз ти. Трябва да ми стреля, бе? Да, те бяха долу върху. Дай към теб. Майка му да еба мръс, но да еба. Чай да. Чай е тук са, чего? Много шумиш, брат. Къща, къща. Къд не е в нашата, не е? Вътре ли е към? Ехе, с кой игра това е? Калашаш? Майка му, тая раз ще да е бъдно да се бъдно. Ах, че къса беше скрижа в тунта, човек. Майката. Но много не вървеш. Давай, казах е, че съм дров. Той я закажа. Се също уй. Ча ще им. Ня, тук пак ще е в нас. Е, тук ще се дърхне. Дяле. Насред нищо. Добре. Добре. Дема, дема там от. Взема ли колата, какво стана? Не. Няма да взема сега, маме за чак ще взема. Какво се нарежда да е? Аз няма никога не... Няма не кладето, на кладето или какво беше това? На лакабелна? Да, на какво беше, няма че. На... Аз съм забрал тега, че пърте. Тършам пърте. Сега да се е схитвал, бе. Аз кой е гриза, аз съм чуко. А? Игра сега.
Екстендът ме търси. За SMG. Теба майка ти, теба мръсна. Аз го намерих, ама само че екстендът ме търси. Къде ти ми търси? Това няма. Няма ранца. Само общо чух няма една ранца. И балута, и балута няма ранца. И аз няма ранца, брат. И аз нямам. Брат, кой някак? Няма и хена. Колко таки човек имам два пъти. 4 двойки и една тройка. Сега ще младеш някакъв пакт. Ще дам какво правя. Това нещо. Моля? Вие се си има. Ранца лево едно има си няма. Не. Ес къде ще се взех? Аре, коса с тя ренца, брат. Лево едно при мен има, ако искаш. О, лево десно. Имам страшно много хилайта ми, брат. Екстендър намерих за СМ, ще искаш? Да, не. Ти екстендър ще се подръкаш на него. Е, там. Че взема една дик. Къде? Е, ето до метлата, ето до метлата. Вкуша се. Ти quick draw, брат. Quick draw, а, да. Ай, сори. Да я знам, ме ми запиши на понтел. Дешал ли сега? Да. О, трябва ръка в кърга, брат. Той ще кърга ръка. Вижам го. Аз не. Уби го. Ти люби, дрю? Браво. Да, да, да. Браво е машина. Са беше хубаво тим да ги лутим и си решим проблемите, ама дали ще? Ама не се мога да защото зоната не е тръгнала, ама... Тръгна, как ще не тръгна? Кюбо има при мен. Не знам. Аз имам меска с бъркса.
Оп, двама пет, къде горе? На къща отсреч. На къща отсреч. Или от податък пътя? Точно пред нас. Моето луфа, брат. Вътре са, да. Къде се върш? Не са, не са астрофа, вътре. Трябваше ли, бе? Нямай, да. Качили се, да. Да, бе. Вътре са ми дири. Да. О, червена зона, майка, мале. Ти трябва са под нас някакви, бе? Да. Да, да, че да не съм това. Е, аз със крем така. Да, тя червена зона е добро. Енерджи ще имаш някакъв? Две имах изпиги ткушка. Добре. Те са по-малки. Е, тук може да има някакъв просто, какво ще знаеш. Някой спрял да се хилва тук. Че за хил ме аз. Но бъдто път ще напълни. Лутво ли е това? Екстендър. Да, лутво. Четвърка оптика, пропусна няма. Искаш ли? Да. Ми, не, не играе. Да. Не, не, не сме много близо. Тя да разобя рибал. Так ще чака. Май ще трябва остров да правим, като гледам. Пред нас, още до нас. Свали го един. Не знам дори къде беше. Някъде зад нас, да не. Граната. Запаса си от някъде. Да, а, видях го! 265. Зад камъка. Скрит някъде ли? Ехе, да. Не, не съм. Убил? Зад камъка долу. Давай. Краса е фара. Жив съм. Долу толкова пара камъка, не?
Пълните с граната. А? Дама къде, брат, той не глупше за бъде. Ето го. Педараш, туда он дай. Не, не, аз тъпо изирах. Много тъпо изирах. Много тъпо изирах. Ниска ужас. Множество. Мовна, мовна. Защото ти като стреляш, трябваше аз да го мина от другата страна. Тонко правиш. По принцип ти трябваше, да. Не, трябва да се скрием и трябва от етера да, да ги изгладим, ще сме много по-добре. Аз трябва да винаги зад прикритие. Без прикритие на етапа. Да. Те в центъра, брат, може да чуем на къде да бегаме. Той е в центъра? Да, точно това ти казвам, че в центъра сме и се чуем ли да бегаме просто. Майнето? Не. Дай ако искаш ето пейте. Не, аз точно да я бегам. Това няма, няма, няма. Се обърнай го, какво преш? Дай ми скача. Избях. Долу спиш, но аз не беше. Бух, че вас тръсна. Да, това ваша кемка. Яс, емка кюб... за... кюболда. Е, другите май панка, сме долу някъде, а? Да, откъде натекаш? А, натекаш. Да, вратата отвора. Ма те трябва да са по-назадници. По-назадници. Те са... Да, вдя ги. Ако не са лукали там вече. Отвънка са. Вътре ли те? Е в тая... Къща на 200 са.
On je. Брат, аз тръгвам отзад да ги заобикалям, къде са? Кажи отпред, отзад, кажи къде са. Къща. А други, е там, до една къща. Що ни кажа, че другия идея в скрит усещане? Казах ти, откъсвам. Маркирал съм. А то тоя маркер на петка ще бъде, не знаеш, че ще ми държим. Да, айде. Айде правим последния сън. Ама говори ми вкъща, вдясно, от другата страна на пътя, маркирал съм. На твоя маркер, брат, аз виждам три къщи, разбираш? На неделята няма да играем, но много не върни в неделя. Много сме се изворили от почивката. Виж къде пак не може да разим се хорема. Бачи хората. Не, хубаво тук, накрая където няма хора е тук. Камп Алфа. О, сега. Там майна. Къде бе? А къде? Там не е Ого. Сега са дропим. Да, бе, твоята стратегия е. Ето е тук до пещерата. Пещерата се качваме на тия складове. Тук е към центъра. Към пещерата ли, какво правим? Пещерата имаш ли, нямаш ли някой? Никой не е падал. Не. Те откъде беше хода? Зон сме течи. Да. Твоята страна ли някак? Никой.
Ваша изкушна. Че ли има една? М24. Не. Че да е какво имам така, брат, тогава? Не сме перфектни, брат. Мое твържение, аже? Не знам да е към складовете. Ти ще го отвърнем ли? Да, ето там, там тук пада. Към по склада е? Аха. Моля? А към складовете на курица в сега? След направим ли? Цял ден на калам. Не бе ми се приспълно. Бак спам. Ще е легна, ще гледне какво нещо е, да? Да, да гледам едно сериал ще се. Хубав е? Е, оча погледам. Ама... Ово, мога да гледаш как? На таблета се огледам, като си легна си пускам таблета. О, извиняй, забрах, че имаш таблет. Бъската е. Смисъл? Ми аз защото лаптоп последния си го продадох, брат, сега как че повече лаптоп и няма си какво. Защо? Това е най-голямата, най-пропилените пари са. Е, тук си прав много. Пропиляни пари. Аре, няма ли го моето оръжие? Бах, мая му мръсна. Ще мръсна, за кой ти оръжие?
QBU. Zemo vrat. Patron iskaš? Nek se ne cvi imam no. Ето го и мојто оръжие, брат. Аз съм перфектен. Искаш ли го? Не видях. Четвърка оптика, брат. Не, смисъл. Имам, взема. Мога да ти дам екстендър, земка, тактикал сток. Я съм готов. Нищо не ми трябва. Всичко съм перфе. Само презаредим. Йоу, аз съм номер едно, брат. Аз сега много имам 6 пейнкилъра, брат. Ще трябва енерджи. Ай, стигни са последната игра. Няма не на себе. Паднаха обаче много давна, брат. Това се е сега много. Това че тук ще нещо лосър. Ще ти от това съм лета, брат. Идваш? Много живи има, брат, мам. 53. Не трябва да се скрим някъде да чакаме, мам. Чакал трябва, мам. Много живи има, много живи. Шест копи, искаш ли? Дай затварим, ако искаш да чакам в някой пишет. Аз като да строя каранца, може се бръсва тъп. Кар, искаш ли? Още ще тъпам добре. Не. Да чакай кола. Да. Пофърли. Не. Кара не е лютно? 724. Колко правят този кара да е бъл? Не е бъл. Аха, виждам на 55 долара. Чаем сега се скриви фиш. Дали? Деве, се това ще взега. Я ще писал, брат. Ще се издадим някой, ще наиздебне, ще наичака, като вземе от къща на небе. И да се върши, я спусал. Ох, мамо, ние сме в центъра на центъра, брат. Сега стрелям. Де стреля? Ще закрим. Сте си лопал сега тогава. Стига си лопал. Гледам да не дойде някой, брат. Лово. Те знаеш, че не знаят откъде ги стреля. Да, защото изобщо не стреля. Възможно.
Защото пред тях, пред дърветата има прозорци, а това са прозорци, така, места. Се па ще го взема това кара, ти кажа чест. Изкуших се. Пати с няда бързо в тутан си. Залягам, че къде баса, ме. Да, едва така ще се спи на прокуста. Той пуска ще ти дадем. Даже дойдох с една чаша вино. Човече, няма да ледаш. О, майко. Таман. Аз толкова му се спи. Че две ни вида. Слазерни. Слазер на оръжието. Ама в него носа вижам. Да, вижам. И живеят пред вратата. Никакъв. Доста. Няма са бил в том това врат. Чаем поне хръкеш се. А някой куква една граната и я хвърля, брат. Отваря вратата и я хвърля. Никой не знаеш на тук, че само не е долу, пък те може да си мисля, беше, че сме изгледали. Че он някакъв мотор ли бъде по това? А не. Кома е стрелба? И смята извън зона. Стрелби. Добре, чай, въобще рано. Рано е, брат. Тя зоната тук е на... Ево, ти знаеш ли, че дота през нас е сега. Някой има... Ще мине през нас. Особено тук от гората. Не пия нещо. Чи много хора има. Паш. Много глупаш. Чакай. Това няма значение, че върху. Не трябва да бегам с това. Не е вкъща ли слъж? Сега трябва да минем, не знам откъде да минем, брат. Тук сме наебани от всеки. Дай, дай да тръгам. Чакай, тя не е чакай маш малко. Тя тук ще върне бавно. А, не, бързо ще върне. Тя тук ще върне бързо, тя тук е на широка. Чакай, че върши. Чакай зад гърба да няма никой, брат. Гърба, кога че има гърба? Не забавя гърба. А? Викам, идей ме да няма. Той си игра, няма да умреш нева. Хм-хм-хм.
Hop. Da, давай, давай, идем дол. Нехай тук в дясно врат. Идем дол. И то много близо. Ето го, ето го видео. Дай му зонка иди. Чепо си го взял, ма. Аз съм тук взял. Салимо, нехай. Не знам. Някъде от стрима свалиха. Някой МК-14. Знам, че ме е. До тебе, до тебе. Ого, гранта. Чистито. Добре, бе, машина. Няма много въобще. Адреналина, какво правиш? Не, аз умрех. Адреналина си дига да ти на макс. Имам его. Хил нямаш? Да се го подигна, бе, някакъв. Имаш, имаш още двама там. Ама са няма. Мисля. Не ти дадих кил. Значи на пълно възможно се отдигна. Грата не еш? Ехе. Добре, бе. Патроне, презареди, презареди. Що тръгна? Защото тя зоната, брате, двама, днеска не е вървай.